Днес имаме специален стрим, ще си говорим за магнези, биоелектра. Светлини на гости, Радо също от фирмата тук, той е стар мой приятел. Здравейте. Дамчо е тук, за съжаление, и Алекс е тук също, за съжаление, но няма как. От днес считано до края на февруари, при закупени 5 кутии биоелектра 243, какво? Е това 243. Милиграма йони. Милиграма най-вероятно. Милиграма магнези. Милиграма магнези йони. Сега ще показва след малко как може да има и геогесвич по-късно. От липсата на магнези по-лошо е само липсата на мангизи. Ти си слав и ти си прав. Сега, много е важно да отбележим. Може да изберете, да комбинирате два вкуса, може да си изберете и само един. И тук, където пише код за отстъпка, натискате това място с малки букви на латиница KIT. Това е кода. Добавяте кода. Ако ви излезе премахване купон, значи всичко е наред. Тук специални инструкции. Да. И при специални инструкции може да напишете какъв вкус искате да са двете бонус кутии. Тоест може да си го комбинирате както искате. Това важи и за извън стрима, т.е. когато имате бонус една кутия, по същия начин трябва да поръчате. Това е. Връщам сега назад. Минаваме през коментарите. От както пия магнези съм качил 800 какво е това? ММР? ММР на Дота! Да, Борислав, сами си правете изводите. Това е, защото магнезия подобрява концентрацията. Това са, как се наричат тези таблетки, които са разтворими? Благодаря. Много по-добре се чувствам, откакто пия магнезия, но всеки път се чудя какво количество е окей да се приема дневно. Обикновено си взимам над 500 мг. Добре, а по-скоро да отговаряме на такива въпроси, които вече се задават. Абсолютно, да. Само преди да навлезем в коментарите и темата за магнезия, важно е да кажа, че аз съм представител на фармацевтична компания, но не съм лекар, не съм медицинско лице. Моята гледна точка ще е по-скоро и съветите, които мога да дам на потребителите, са по-скоро от гледна точка на маркетинга и на това как да направят правилния избор, да изберат продукт, който да им свърши работа. Смятам, че това е важно да го кажем. Наистина, това, което се случва в фармацевтичният бранш и в изборът на определена хранителна добавка, например магнезият, виждам, че доста от хората са запознати за количество милиграми йони, говорят за различни форми и така нататък и така нататък. Всъщност, важно е, когато се избира магнезиев продукт, потребителя да проследи какво е реалното количество на магнезиевите йони. И тук винаги слагаме една голяма звездичка или една удивителна, която трябва да ви светне, когато влизате в аптеката. Много от продуктите на пазара, който е бурен и развит в България, това, което го пише на опаковката, например, както е написал човекът 500 мг, не винаги в една таблетка има 500 мг или 400 мг или 300 мг, както е написано на самата кутия или на самата листовка. И това е много важен момент, когато ходите в аптеката. А защо се получава така? Той Радо ми го обясняваше това. Но това се получава, защото чисто маркетингово, за да се привлече вниманието, може да се напише големината на цялата таблетка. Първо, трябва да кажем и това, че човешкото тяло може да усвоява магнезия единствено под формата на йони. Не може в формата на съединение, каквото, примерно, магнезиев флуоратат, магнезиев оксид и така нататък. Но в България е разрешено на опаковката да се напише големината на цялата молекула, т.е. количеството магнезий плюс носителя на ионите, за които са захванати. От там става този маркетингов трик, с който доста колеги си служат и продължават да си служат, включително това се промотира и пред медицински лица, много медицински лица им вярват и това нещо продължава чрез препоръки и така нататък и така нататък. Но всъщност, ако всеки иска да направи малко по-задълбочен анализ, ще открие, че голяма част от продуктите, които се предлагат в аптечната мрежа, те реално погледнато една таблетка не съдържа това, което първоначално е написано на опаковката.
Затова и както някой в коментарите беше написал, искам удобен прием. Удобният прием какво означава? От една до две таблетки на ден да бъдат достатъчни. А пък има продукти, на които е написано, че трябва да се пият по 4, по 5, по 6 таблетки на ден и така нататък, което е крайно удобно и не е подходящо за един, примерно, съвремен работещ човек. Или пък, ако кажем, че той има някаква друга допълнителна терапия, трябва да стане, примерно, някакво съчетание. Затова най-важното нещо, което трябва да се обръща внимание, е колко са чистите магнезиеви иони в един продукт. В случая те са 243. В случая, да. Реални? Реални 243 мг магнезиеви иони, което е абсолютно достатъчно с една таблетка да се компенсират дневните загуби и нужди при един възрастен човек. Като нали, при малко вече по-изразени нужди или терапия, да, може да бъде примерно в определен период да се взимат по две таблетки. Което означава 486, и... така ли? Да, почти 500. Почти 500, да. Добре. Да, това е. То не е само важно колко приемаш, а и колко усвояваш. Така. Ето, тук... това е хубаво сега. Отново, така има, нали, витаят някакви, как да кажа, рекламни трикове, в които се казва, че даден продукт има 100% резорпция и това, нали, се слага на рекламни, на опаковки, визии и така нататък. От какво зависи това, как ще бъде усвоен и какво количество иони ще бъдат усвоени от една магнезиева терапия, зависи от това дали първо в този продукт има достатъчно магнезиеви иони. Първото нещо и дали след като продукта бъде приет, тези иони са готови да бъдат резорбирани. Това е окей в случая в биоелектромагнезия. И второ, зависи от нещо много важно. Това е дефицита. Ако един човек няма дефицит, колкото и магнезии да приема и на опаковката да пише 100% магнезии, резорбцията ще бъде 0. Съответно, ако дефицита е по-малък, нали, ще приема определено количество иони, но реално погледнато 100% резорбция на ионите няма как да стане, защото това означава, че твоя магнезий в тялото е 0, което няма как да стане. Така че това е още един маркетингов похват, който хората, когато избират магнезиева терапия в аптеката, е добре да си взява. Да. Може ли да се предозира с магнезий? Да, може да се предозира с всеки магнезиев продукт. Може да се прекали. Не се препоръчва, нали, повече от препоръчителната доза. Естествено, ако няма някаква препоръка от лекар. Излишното количество се отделя чрез отделителната система, като един от страничните ефекти е слабително действие. Диария. Да, диария, да. Но няма някакъв друг страничен ефект, който да... Ами ако се прекалява, е възможно да има... И по-тежки. И по-тежки, да. Така ли? Да, затова не се препоръчва... Една-две таблетки. Бомбонки, да. Да, т.е. да. До 500, и то при 500 мл, при особени ситуации, милиграма, да. Основно около 200-250. Една таблетка, да. Една таблетка на ден е предостатъчно. За 500 трябва да си голям спортист. Или трябва, значи при 500, за да пиеш две таблетки, си което... доказан дефицит, изразен, да. Или някакъв... Или трябва да си в... Да, т.е. не има... Но не е вече хранителна добавка, тогава е по-скоро част от лечение. Да. Докато с една таблетка си е хранителна добавка и няма никакъв риск за страничен ефект. Братя Магнезириан. Това е нашата арменска фамилия. Така. Магнезиев урорат доставя най-много магнезиеви иони към клетката. Какво е урорат първо? Може би урорат имат. Урорат сигурно. Урорат. Да, ами това също е една голяма, как да кажа, в фармацевтичната индустрия и в маркетинга на фармакомпаниите няма нищо случайно. Дори когато влезете в една аптека, дори движейки се по улицата, виждайки рекламите, излизайки от медицинския център, няма нищо, абсолютно нищо случайно. Фармацевтичните компании инвестират страшно много, така както ще намерим клинични наблюдения, които доказват примерно това, което казва съответният човек. Ще намерим и също клинични наблюдения, които доказват, че примерно точно тази форма е вредна. И наистина, ако влезнете примерно в сайта на Европейската агенция по безопасност на храните, дори там има становище на ЕФСА, че продукти, които съдържат соли на урутата, са канцерогени и не се препоръчват. Така че всичко е една, как да кажа, безкрайна игра.
И пак отново моята препоръка е да не вярваме така на твърдения, които са пуснати от някъде и които, нали, не са проверени. Тоест, не са проверени, повече да. Проучване, което е доста трудно само по себе да, си. Да, трудно. И то става мешаница. Абсолютно. Това бил електра и всичко наред. Магнезия е доказано антистресов елемент и когато усетим, че кортизол е в високи стойности, т.е. чувстваме се изнервени, трудно заспиваме, не сме и общо взето в добра форма, е добре да започнем да приемаме магнезиева терапия. В случая една таблетка на ден от BioLectra 243, вкус на лимон и портокал е абсолютно подходяща. Магнези като афродизиак при мъжете, има ли такава опция? Ами, като антистресов фактор, да, разбира се, защото стресът е една от водещите причини, които могат да доведат до компромат на мъжа. Така че, намаляйки нивата на стрес, абсолютно да. А за махмурлук помага ли магнези? Не пречи. Не пречи. Медицината има. Значи мога да си го пиеш успоредно с шкембе или зелева черба. Да, няма да навреди. Кога от двете ти препоръчваш? Но той не е химик. Зелева. С зелева. Зелева. Зелева, да. Аз не имам месо, така че също съм на зелева. Хора с диабет могат ли да приемат магнези? Страхотен коментар. Да, разбира се, при тях приемат на магнези е по-скоро задължителен, защото има така безброй доказателства, които доказват, че приемат на магнези от хора с захарен диабет тип 2, а подобрява инсулиновата чувствителност. Тоест, това е препоръчително. Абсолютно, да. Абсолютно. Супер. А в този той си има приятен вкус портокалов и лимонов? В смисъл захар, тези неща? Не, продукта не съдържа традиционната захар поради тази причина, защото трябва да може да се ползва и от диабетици. Тоест, той си е пригоден за хора, да, които имат диабет. Да. Супер. Така, госта може ли да обясни за ползите от магнезиев оксид предвид негативните в онлайн средите за него като слабителни и най-ниска бионаличност и абсорбация? Разбира се, това, което казва човека, отново го слагам към тази маркетингова игра между различните производители и, разбира се, търговци и компании, които предлагат различните продукти. И както ще намерите информация, която е негативна за магнезиевия оксид, ще намерите негативна и примерно за магнезиевия цитрат или за магнезиевия ортат. Какво беше друго? Да обясни ползите от магнезиевия оксид. Сега, пак се връщам на ионите. Важни са само ионите. Тоест, какво е количеството на магнезиевите иони в една таблетка, капсула или там каквато и да е друга форма. Това е от съществено значение. Другото важно нещо е когато бъде прият този магнези, нали, дали тези иони вече са се отделили от самия носител. Тоест, ние може да приемем магнезиев оксид, магнезиев цитрат, магнезиев ортат, магнезиев лактат и така нататък. Важно е да знаем първо колко милиграма са тези иони, дали са достатъчно и второ дали те се дисоциират бързо или дали са готови под формата на иони да бъдат усвоени от тялото ни, което има нужда от тях. В случая BioLectra Magnesi е оригинален германски продукт на компанията Hermes и те имат така наречения патент топотехнология, който представлява точно това. След като магнезия бъде разтворен в чаша вода, ионите са отделени вече от носителя, т.е. те вече са магнезия под формата на иони, не на магнезия в оксид и те са готови да бъдат резорбирани. Ако дефицита ни е голям, голяма част от тях ще бъдат резорбирани. Ако ни е по-малък, съответно по-малко ще бъдат резорбирани. И пак насочваме вниманието към това, че реално погледнато, ако трябва да приемаме една качествена терапия, магнезиева, без значение дали говорим за нашия продукт или която, да е важно да разберем колко са вътре магнезиевите иони чисти в една таблетка или друга форма и дали те са готови да бъдат резорбирани под формата на иони. И съответно тази информация, която вие сте видяли за магнезиев оксид, аз ви казвам, че ние дори можем да предоставим информация, която е сходна, да кажем, за магнезиев ортат или магнезиев цитрат. Примерно там има доказателства, че
резорбцията е ниска или че самата лактатна киселина е канцерогенна и така нататък. Примерно давам информация, така че да не се заигравате толкова много в някакви коментари и писания или чисто проучвания, които са направени, за да наклонят избора на терапия в едната посока или в друга, а по-скоро да гледате съдържанието на ионите на продукта и това той да бъде качествен да ви свърши работа. Супер, как мога да си поръчам? Ето. Показвам. Така. Тук гледаме тези два продукта. Биоелектра магнезиум 243 портокал и биоелектра магнезиум 243 лимон. Трябва да са 5 кутии да си поръчате. Слагате код за отстъпка, натискате да е ставен активен. С малки букви Кито. Добавяте кода. Щом излиза премахване купон, значи всичко е наред. И тук се финализира поръчката. Нали така? Това са стъпките, Георги. Може да си разтворим по една таблетка, за да покажем какво. Време е. Без захар, без глутен, без лактоза. Добре. Ти помниш какво съм си взял? Добре, ето, отворихме една от кутиите. Ето как изглеждат... как ги наричаме? Таблетките. Ето, в чашка вода. Изчакваме да се разтвори. Аз съм доста по-бърз, защото вчера пих магнези и съм по-концентриран. Няма да гледаме цялото разтваряне на таблетката, но... И след малко започват да халюцинират. Това ще е много готино. Разтвориха се таблетките. На здраве. Там, че искаш ли? Магнезият вечер помага за почивката на тялото и мозъка по време на съня. Абсолютно, да. Магнезият цитрат по-полезен ли е? А дали магнезият цитрат по-полезен ли е? Е въпрос. Пак насочвам вниманието на аудиторията да не се фокусира в това какъв точно е носителя, а по-скоро в това колко са магнезиевите иони и дали този продукт ще му е удобен и достатъчен за това да си набави необходимите нужди. Общо взето, това, което аз разбрах, ти ще ме коригираш, ако не съм го разбрал правилно, една таблетка за здрав човек е съвършен. Няма Абсолютно. Нужда от повече. Абсолютно. Две таблетки са необходими, ако си активен спортист или ако имаш голям дефицит на магнезий и тогава по лекарско предписание или по лично осмотрение, двечки може. Да. По препоръка можеш да вземеш двечки. Но там вече е таван. Над две вече става предозиране, което е абсолютно излишно. И на мен ми се допи магнезий, сега ще си взема. Десислав, заповядай. Браво, браво. Много благодаря за участието. Аз благодаря също. Надявам се всички да сме си полезни и трите страни. И Биоелектра, и Кито, Dark Channel, и хората, които биха ползвали магнезия, всички да сме доволни в това начинание. Лека нощ на всички!